За едни Конкорд е най-величествения самолет, а за други най-вкусната шоколадова торта. А ето какво е необходимо за тази торта. За три платки пригответе 180 грама захар, 180 грама пудра захар, 40 грама тъмно какао и 6 белтъка. За муса 150 грама кристална захар, 200 грама шоколадов кувъртюр, 5 яйца и 150 грама краве масло. За декорацията са необходими шоколадови палети, пудра захар и какао. Първо трябва да направим 3 целувчени платки. Ще ни трябват 6 белтъка. Тортата ще бъде с големина 20 см, така че трябва да си подготвим ринг или пък с пергел да си оформим кръг върху хартията за печене. И 3 тавички, за да изпече по едно и също време платките. Иначе много време ще отнеме, ако една след друга пъхаме платките, защото изпичането отнема между час и час и 30 минути. Почти час и 30, ако трябва да съм точен. И така, към 6 белтъка, след като ги разбия на пяна, включвам миксера на най-високите обороти. Щом яйцата, т.е. белтъците станат на пяна, постепенно започвам прибавянето на захар. 180 грама кристална захар. Припомням основните правила. Белтъците трябва да са ледено студени. Много по-добре се разбиват, когато са извадени от хладилника в момента на разбиването, отколкото ако се настайна температура. Купата е перфектно суха и вече виждате пяната, която се образува. Е знак, че мога да започна прибавянето на захарта и да намаля скоростта. По-плавно и с търпение сипвам постепенно кристална захар. Виждате сами блясъка, който се получава. Ето, обръщаме за всеки случай. Проверката е ясна. Белтъците са перфектно разбити. И следващата стъпка е за класически френски меринг. Така се нарича този вид тесто или безе. Само че тесто безе се смесва с малко нишесте. Но да не влизаме в чак толкова сложни понятия, в крайна сметка целувчено тесто е най-лесното за запомняне. Време е да пресея едновременно какаото и пудра захар. Това тесто има тази особеност, че се прави с два вида захар, и с пудра, и с кристална. В началото сложихме кристалната захар, разбихме я, а сега започвам добавянето и на останалата, смесена с какао, хубаво пресято всичко, като споменавам и количествата. Пудрата захар е толкова, колкото и кристалната, 180 грама, а какаото е 40 грама. Тъмно какао по възможност. Наистина е хубаво да използваме качествено какао, а не това, което е под формата на разтворима напитка за прясно мляко. Слагам една трета от сместа и внимателно, ето така, гребвам отдолу и разбърквам. Внимаваме винаги в този елемент от приготвянето на тестото да не спаднат белтъците. Със сигурност комбинацията им с толкова пудра, захар и какао прави една много здрава основа, която след малко ще прехвърля в пош и ще поставим върху хартия за печене. И сега закарваме излишния въздух. Когато работите с пош, ето по този начин трябва да завъртаме горната част на поша, за да изкараме въздуха и да създадем нещо като мини налягане. И започваме от средата оформянето на кръг. Още нещо важно. Големината на накрайника трябва да е 8 мм. Използвам накрайник, който е равен не на зъбен. Знаете, че в сладкарството има с най-различни фигурки накрайници, за да се декорират различните торти. Ето така сега. Изпълвам хубаво 20 см окръжност. И подготвяме фурната. Този тип тесто по-скоро се суши, отколкото се пече, което означава температурата не трябва да надвишава 100 градуса. Най-добре е на 90. Наистина е много важно фурната да е много ниско, много слабо затоплена, прощавайте, за да можем да сме сигурни в изпичането и изсушаването на платките. При по-висока температура тестото ще горчи, какаото не търпи в случая печене на висока температура. Ето така изглежда нашия блат. А, и отстрани шприцовам пръчици, това, което споменах, но не показах. Ето така. За да мога после да ги начупя и да панираме тортата.
И нареждаме тавичките една върху друга в урната. Най-добре е, ако има възможност, да включите на така наречената конвекция, т.е. вентилатора, който върти горещия въздух. Това е важно, когато печем едновременно три ястия, в случая трите блата. И тук имаме готовите платки, мога да ги покажа, които са изпечени. Около час и 30 минути е времето, което е напълно достатъчно. Щом приключим с печенето, отваряме вратичката на фурната, частично. Изчакваме още 10-15 минути и тогава вадим. Запомнете, че този вид тесто се отлепя, когато е напълно изтинало. Ако е горещо, има опасност да се счупи. Но тук аз лично не се страхувам от това, защото муса наистина играе спасяваща роля. Дори да се натрошат платките, след това муса ще бъде нанесен на етапи върху белтъчните платки. И така ще се получи нашата торта. Време е сега да ви покажа и пухкавия мус, който е с италиански привкус. За да се стопи по-бързо шоколада, без да го пресичам, го нарязвам на по-малки парченца. Ще ни трябват 300 грама шоколад. Слагам го на водна баня, което, знаете, означава, че съдинката, в която топим, трябва да е върху малка тенджерка с гореща вода, но не вряща. Защото над температура от 45 до 50 градуса шоколада се пресича, става като пластелин, тегли се на конци и съответно няма да можем да направим нито мус, нито какъвто и да е друг десерт. Така че внимавате, водата не трябва да ври, просто да е топла. В повечето рецепти за шоколадов мус имаме немалко количество сметана. Тук е заменена с масло. 150 грама е маслото. Нарязвам го, ето така, на по-малки купченца, за да мога да ги поставя при шоколада и да ги смеся след като се стопят. Слагам тук белтъците, а жълтъците в друга съдинка, в която по-късно ще ги използваме за комбинацията шоколад и масло. И правим същото. Твърд сняг, но на водна баня. Ето, едно чудесно белтъчно тесто, което е основата за нашия мус. Вече съм готов и с тази стъпка. А сега идва ред на шоколада, за да го смесим с маслото. 150 грама. И щом ги объркам, остава да прибавя един след друг жълтъците. Хубаво размесвам. И всичко това трябва да се разбърка с разбитите белтъци. Ето вече имаме перфектно разтопено масло и шоколад. Изчакваме шоколада да поистине. Защото в момента температурата му, според това, което виждаме, 36 градуса. Хубаво е да спадне до 22-3. Това става много бързо, след като махнах вече касеролката. И започваме постепенно сипване на тази божествена смес. Ето така. Налива малко. И търпеливо отдолу нагоре, в една посока, разбърквам. След като вече внимателно размесих всички продукти за пухкавия мус, нормално е да имаме бели петънца по повърхността. Това са мехурчетата или въздуха от белтъка, който създава и удоволствието от консумирането на всеки мус. Препоръчвам да го приберете за 10 минути в хладилника, за да можем по-лесно да го нанесем по повърхността на платката. Приблизително 1 см трябва да е първия пласт от муса. След това продължавам по същия начин, като слагам втората платка, нанасям от муса и накрая нанасям и по повърхността, като запазвам малко от муса, за да покрием страните на тортата. Но това ще стане едва след като тортата отпочине в хладилника около час, за да стегне преди окончателното аранжиране. И сега внимателно ще махна ринга. Внимателно нанасям от сместа и след това с помощта на сладкарска шпатула, ето по
този начин започвам да заглаждам краищата. И вече започнах залепването на пръчиците, които направихме така старателно. Не е нужно да бъдат с еднаква дължина. В това е чара на тортата. И това, което остава, начупваме ето така по повърхността. Обилно трябва да поръсим с тези хрупкави декорации. Тя е дело на Прочутия, един от най-великите френски сладкари, ако не и най-великия, Гастон Ленотър. На негово има и цяла верига от учебни центрове за сладкарство. Майстор с невероятно голямо влияние в света на сладкарското изкуство, създател на Прочутата торта опера, има 9 готварски книги. Според едни, целта на тази торта е да се отдаде чест на създаването на самолет Конкорд през 70-те години, а според други, майстор сладкаря я е нарекал така на площад Конкорд, един от най-големите в Париж, на Прочутата Шанс-Елизе. За повече цвят, нещо от себе си добавих към тази рецепта, а именно шоколадови пелети. Поръсвам с пудра захар на края, поръсвам и с какао. И така оставяме тортата за още няколко часа в хладилника, преди да я нарежем и поднесем. Правим платки. В суха купа се разбиват ледено-студени белтъци на пяна. Постепенно се прибавя захар и бием докато се получи твърд сняг. В отделна купа пресяваме довременно какао и пудра захар. Внимателно разбъркваме двете смеси с помощта на силиконова шпатула. Пълним сместа в пош с накрайник с големина 8 мм. На дъното на тава поставяме хартия за печене. Поставяме ринг с диаметър 20 см. Пълним с част от сместа. Така оформяме три платки, които се слагат в три тави. С останалата смес шприцоваме пръчици, които се подрежат отстрани. Така печем едновременно в фурна загрята на 90 градуса. Това трае около 90 минути. През това време се приготвя мус. Стопява се шоколад на водна баня, прибавя се краве масло. А в метална купа се разбиват белтъци на водна баня заедно с захар. Разбиваме докато станат на твърд сняг. Към шоколадовата смес се прибавят един по един разбитите жълтъци. Сместа се оставя да се охлади за 10 минути в хладилник, за да стегне частично. В метален ринг се слага първата изпечена платка и върху нея се нанася от крема. Така редуваме платка с мус, като запазваме малка част от муса, заглаждаме повърхността и връщаме тортата в хладилника за час. Отстраняваме ринга, нанасим останалия крем от всички страни на тортата. Редим плътно по стените част от начупените пръчици. Отгоре подреждаме останалите. Декорираме с пелети, поръсваме с пудра захар и какао. Тортата се оставя за още няколко часа да стегне напълно, преди да се нареже и изяде. Да ви е сладко!